Казвам се Росен Иванов и съм основател и управляващ партньор в Entrea Capital. Ние сме водеща независима консултантска компания в областта на инвестиционното банкиране и това, за което ще говорим на срещата, е когато някой успее да създаде и да изгради добра компания и вече е готов за момента, в който трябва да привлече партньор или да я продаде, какво следва оттам нататък и как е най-добрият начин да максимизира стойността на собствената си компания и да извърши успешно процеса. Има много нюанси на такъв процес, много процеси пропадат, не се случват както трябва, някои се случват много успешно и ще се радвам да споделя опита си от това, което се е случило последните 6-7 години в България в областта на сливане и придобивания.